Моля всички да заемат местата си. Има обявен час 11, в който ще започнем. Добър ден на всички! Аз съм Цвета Караянчева, председател на Народното събрание. Тук сме се събрали по моя покана, за да изразиме и слушаме колкото може повече позиции и мнения по ратификацията на Истанбулската конвенция, която в последно време, до някъде изненадващо, предизвика доста полярни мнения в обществото. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, приветствам инициативата на госпожа Караянчева за провеждането на подобен широк публичен дебат по една тема. Тя е свързана с приемането на Истанбулската конвенция от 2011 година, която е в сила от 2014 година, и отделните стъпки, които са извървяни за присъединяването към този международен договор, както от държавите членки на Съвета на Европа, така и от държавите членки на Европейския съюз, а така също и стъпките за присъединяване на Европейския съюз като цяло, като страна, съдоговаряща с Истанбулската конвенция. Тъй като вие сте информирана аудитория, убедена съм, че много добре в детайли познавате не само текстовете на конвенцията, не само обяснителния меморандум към нея, но така също сте проследили и дебата с застъпваните различни позиции в българското общество. Аз ще се опитам да се фокусирам, и това е моята цел, само върху онези теми, които будят различно тълкуване, а оттам и различни позиции в подкрепа или против присъединяването на България към Истанбулската конвенция. Да припомня стъпките, които извървя нашата държавност до момента, и какво предстои от тук насетне по повод на този документ. Няма спор, че Истанбулската конвенция е първият инструмент, с който се създава цялостна правна рамка за защита на жените и момичетата от всички форми на насилие, в това число и домашното насилие. Нейното основно послание е в държавите, които са се присъединили към нея, никой да не може да бъде насилван заради половата си принадлежност и да бъде жертва на физическо и личностно посегателство заради това. Знаете, че България подписала конвенцията през април 2016 година по време на председателството на България на Комитета на министрите на Съвета на Европа. Изрично при подписването е заявено, че предстои последващо ратифициране на конвенцията. Самата конвенция, самият международен договор дава подобна възможност, и тази възможност е използвана от болшинството държави, които към този момент са ратифицирали конвенцията, защото е безспорно, че всичките 28 държави членки на Европейския съюз са я подписали, от тях 17 са я ратифицирали, в болшинството си, повтарям, с забележки, така както дава възможност самата конвенция. В други държави е в процес, в ход процеса по ратифицирането, така както и България би се наредила в тази следваща група държави. Резервите, които са предложени, се отнасят до несъответствие с българското законодателство. Те също са ви ясни и няма да се спирам върху това. Ще се спра върху онези теми, които, мисля, че ще бъда права, ако кажа, разбуниха духовете в българското общество. В конвенцията джендър, което на български няма
пряк превод и се превежда така, както се превежда и секс, като пол. Използването на този термин пол и последиците от това на национално ниво трябва да бъдат ясни, за да не се стига до спекулации, до превратно тълкуване, че се прави нещо скрито, че под благовидния повод и причина за равноправие на мъжа и жената, за ненасилие, основани на пола върху жените, има някакви други задни мисли. Трябва да е ясно, че конвенцията се основава на предпоставката, че насилието над жени не може да бъде премахнато, без да се инвестира в равенството между жените и мъжете. Както се обяснява в меморандума, обяснителния доклад, изследванията показват, че определени роли въз основа на пола или стереотипи възпроизвеждат нежелани и вредни практики и допринасят за приемливостта по отношение на насилието на жени. Само ефективното равенство между половете и промяна в нагласите могат наистина да предотвратят подобно насилие. По този начин пол е централен термин, централно понятие, използван в конвенцията в Истанбул. Съгласно член 3 буква В, терминът пол, основаващ се на двата пола, мъжки и женски, означава социално изградените роли, поведения, дейности и характеристики, които определено общество смята за подходящи за мъжете и жените. Конвенцията от Истанбул разглежда определенията за пол въз основа не само на биологичната, физиологична характеристика, а и като понятия, които човекът е и социално вграден в обществото, и мъжът и жената имат определени социални роли в това общество. Бързам да подчертая нещо, което изрично е написано в меморандума, че понятието пол в рамките на това определение по конвенцията категорично не е предназначено да замести термините жени и мъже, каквито термини безспорно се използват в конвенцията. Като се има предвид връзката между неравенството между половете и стереотипите, свързани с пола, както и честото насилие над жени, основани на пола, нека да го признаем, че това е проблем и у нас в България, конвенцията насърчава ефективно да се внедряват политики за равенството на тези полове. В този смисъл, член 12, параграф 1 от конвенцията изисква страните да предприемат необходимите мерки за премахване на вредните предразсъдъци, обичаи, вредни обичаи, вредни традиции и други пак практики, основани на идеята за малоценност на жената спрямо мъжа. В същия дух следва да се отбележи, че конвенцията няма за цел в учебните програми да се включва учебен материал, различен от предмета, обхвата на регулацията и свеждащ се до това от най-ранна възраст децата, момченцата, момичетата, израствайки заедно в едно семейство, в един клас, да знаят, че те се ползват с различни права, т.е. с еднакви права, извинявам се за лапсуса, и с еднаква защита. И с еднаква защита от страна на държавата и обществото. В същия дух следва да се отбележи, че конвенцията не задължава държавите страни по нея да признават транссексуалните или интерсексуални лица за бежанци, съгласно член 1 от конвенцията на ООН от 51-а година. Това е тема широко също дискусирана, че едва ли не въз основа на Истанбулската конвенция ние ще имаме такива задължения.
Не са налице доказателства, че намерението на авторите е да установят нов статут на бежанец за транссексуални или интерсексуални лица. Между другото, тези понятия не се използват и ги няма в текстовете на конвенцията. В заключение, конвенцията призовава държавите страни по нея да действат от гледна точка на равенството между половете при изпълнение на задължението си да предприемат мерки за защита и подкрепа на жертвите на насилие над жени и домашното насилие в това число. Категорично искам още веднъж да заявя, че съгласно конвенцията няма задължение за осигуряване на правно признаване на трети пол съгласно националното законодателство. Конституцията на Република България е категорична. Няма възможност за признаване на бракове, включени в други държави, между лица от един и същи пол, тъй като според българската конституция бракът е доброволен съюз между мъж и жена. Конвенцията и нейните цели изискват да се избягват в рамките на приложното и поле дискриминацията, сексуалното насилие, което във всички случаи означава и нови състави, които са характерни за нови престъпни състави в наказателния кодекс, които да противодействат на накърняване на половите органи на момичета и на жени, задължително насилствено сключване на брак и всички онези действия, които една държава приема, че са престъпления. В същото време в самата възможност за ратификация с резерви, държавата има своето право да прецени кои от онези простъпки могат да бъдат наказвани не по наказателен ред, а с ненаказателни средства. И за да завържа, искам да кажа, че няма по-добро нещо от един дебат, от една дискусия, в която да се чуят различните гледни точки. Но и вчера при срещата ми с господин Тимерманс, първият заместник-председател на Европейската комисия, се съгласихме с него, че дебатът е полезен тогава, когато не е механичен сбор от отделни монолози, а има чуваемост между страните, има добронамереност, защото, както споменах и преди малко, нищо извън смисъла, който се съдържа в конвенцията, не се цели с някакъв заден план, каквито публикации се появиха и каквито мнения бяха изразени. Нека да припомня, че България председателства в момента и Съвета на Европейския съюз. И основна политика не само на Европейския парламент, не само на Еврокомисията, но и на Съвета е зачитането правата и свободите на гражданите. Това е основополагащ принцип, върху който се гради Европейския съюз. А правата на жените и младите момичета, правата и противопоставянето, противодействието на насилие срещу тях са в основите на ценностната система на Европейския съюз, към който ние доброволно сме се присъединили и сме част от голямото европейско семейство. Благодаря ви за внимание. Благодаря, уважаема госпожа Цачева. Като омбудсман, като институция, която защитава правата и свободите на българските граждани, е редно да взема участие в този дебат още в самото му начало. Още повече, че аз имам ясна и последователна позиция за Конвенцията на Съвета на Европа за превенция и борба с насилието над жени и домашното насилие.
Всъщност защитавах такава позиция и преди да встъпя в длъжност омбудсман като депутат, доколкото каузата за приемане на Истанбулската конвенция е кауза на социалистите и на дясно, и на дясно центристите в Европа. А доскоро, буквално до началото на месец декември, беше и кауза на БСП. Нямам навика да си променям позициите в зависимост от дивидентите, които биха ми донесли или отнели. Отстоявам принципи, в които съм убедена, че насилието над жени е драстично и грубо посегателство на човешки права, и че то е огромен проблем за българското общество. Защото всяка четвърта жена в България е жертва на домашно насилие, което означава, че има 1 милион български жени жертви на домашно насилие. Или ако обърнем фокуса, 1 милион мъже, които са насилници у дома. Затова предвид на тази статистика на неправителствения сектор, не мога да се съглася с твърдението, че България си има ефективно и действащо законодателство, което предотвратява насилието над жени и домашното насилие. Не, не е така. И това е очевидно от данните. Защото редица прояви на насилие изобщо не са криминализирани. Имам предвид психическото насилие, преследването, някои състави на принудителните бракове, начина по който е дефинирана давността. Така че въпросът с насилието няма да бъде решен с една единствена поправка в наказателния кодекс, която по силата на която средните телесни повреди, причинени от съпруг или от партньор, да се преследват по общия ред. Впрочем, в България липсват и конкретни практически мерки за борба срещу домашното насилие. Липсват центрове за специализирана помощ, липсва гореща телефонна линия, липсват кризисни центрове. В цялата страна те са общо 18, а в София са само 2, с общо под 30 легла. Повтаряла съм това десетки пъти. Писала съм, разбира се, и становища до Министерство на труда и социалната политика, до столичния кмет, до областните управители, до кметовете по места. Но няма как да е друго яче, след като официалната статистика, в което съм се убедила лично, по области, сочи 0% домашно насилие. 0% жертви, 0 жертви на домашно насилие, 0 кризисни центрове. В същото време РПУ-тата се чудят къде да пратят пребитите жени. Какъв е изводът? Мисля, че той е ясен и не е тайна за никого, че държавата е абдикирала от проблема с домашното насилие и че той е изцяло аутсорснат на NGO сектора. Така че има един изключително положителен момент в разразилите се страсти за и против Конвенцията за борба с насилието над жени и домашното насилие. И това е фактът, че темата за насилието е повдигната на достатъчно високо и сериозно ниво. Че най-накрая ще загърбим лицемерието и ще признаем факта, че в България има мъже, които бият жените си, които ги пребиват, а понякога и ги убиват. И че този път няма да заметем под килима тази наша малка, срамна, обществена тайна, че няма да замажем проблема, като създадем поредната междуведомствена група с поредните мъртвородени мерки, с поредния законопроект, който ще остане само на хартия. Това е сърцевината на конвенцията, а не страховете от третия пол. Впрочем, терминът социална роля на пола вече е въведен в българското законодателство. Той съществува в закона за равнопоставеност на половете и всички виждаме, че нито е породил, нито пък е легализирал третия пол. Но предвид страховете, и разделението в обществото и лично за мен, най-вече заради позицията на Светия Синод, това, за което настоявам, е обсъждането на Истанбулската конвенция да продължи с обсъждането и на тълкователна декларация, която ясно да заяви,
че в България тази конвенция ще се прилага съобразно нормите и принципите на българската конституция и в която тълкователна декларация да бъде подробно изяснено нашето българското разбиране за социалната роля на пола. Така че да не остане абсолютно никакво съмнение в някакви опити за въвеждане на нещо различно от двата съществуващи биологични пола. Ще настоявам също така тази декларация, тълкователна декларация, да бъде предварително широко обсъдена, да се чуят различни мнения, така че да се пристъпи към ратифициране на конвенцията след преодоляване на страховете, след преодоляване на разделението и с волята на цялото общество, което ще заклейми категорично домашното насилие и насилието над жени. Благодаря, уважаема госпожо Манолова. За изказване се... Обръщение на Светия Синод на Българската православна църква, Българска патриаршия, към българското общество и държавни институции относно процедурата по приемане и ратифициране в България на Истанбулската конвенция. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми представители на държавността, ваше високо преосвещенство и преосвещенства, мили сънародници, повод за обращението ни към вас е Конвенцията на Съвета на Европа за предотвратяване и борба с насилието срещу жените и домашното насилие, известна като Истанбулска конвенция. Истанбулската конвенция поражда тревога за бъдещето на европейската християнска цивилизация, защото тя съдържа ново разбиране за човека. Човекът като самовластен господар, човек без Бога, който следва своите желания и страсти до такава степен, че може да самоопредели дори и пола си. Това разбиране отваря широко вратите към морален разпад, който неизбежно води до психофизическото унищожение на човека, до втората смърт, която е и духовна смърт. Тя е диаметрално противоположна на нашата вяра, в центъра на която е Богочовекът Христос. Той ни учи, че смисълът на живота на Христовия човек е в спасението в и чрез любовта към Бога и към ближния. Затова няма и здравомислящ Христов човек, който да не одобрява борбата срещу насилието въобще, още повече насилието срещу жени. Истанбулската конвенция надхвърля правната регламентация по този въпрос, тъй като води до промяна в нашия светоглед. Заложените в конвенцията идеи за общуване между половите, за отношение към религията, традиции, обичаи, образование и други, противостоят на изконните разбирания на българския народ за вяра, народност, нравственост, чест, достоинство, възпитание и най-накрая семейство. Нашият народ повече от хилядолетия е живял с един стремеж да въплати в себе си евангелската правда, любов, святост, да стане свят народ и Божий народ, който и чрез своята история проповядва божествените ценности и добродетели. Макар и юридически акт, конвенцията има и духовни измерения. Тя е средство, което насажда чужда за нас ценностна система, за да позволи обществото да бъде управлявано по нов модел, съответен на интересите на малка част от него. В официалния текст на конвенцията на английски, навсякъде където се говори за социален пол, се използва термина gender. В това този текст понятието gender категорично е разграничено от понятието пол, като ново, различно понятие, непознато на българският правен ред и несъществуващо в лексиката на български език. Затова и нов превод няма да промени смисъла и духа на конвенцията, в която чрез употребата на понятието джендър и производните му се преследват цели, различни от прокламентираните, за защита на жените от насилие. Тези понятия се използват с цел превръщането в държавни политики на една идеология, която отрича, че човекът съществува като мъж или жена, и тя се утвърждава чрез нов изкуствен език, който намираме в конвенцията и който е чуст и непознат на нашата народопсихология, култура, традиции и православно предание. Според тази идеология, биологичният пол на човека като мъж или жена няма значение за неговата идентичност, а представя диктатура на природата,
на свободното самоопределение на човека. Диктатура, от която човек трябва да се освободи. Тази идеология, която при ратифициране на конвенцията се превръща в правов ред, задължителен за българските граждани, отрича основната библейска истина. И сътвори Бог човека по своя образ, по Божия образ го сътвори. Мъж и жена ги сътвори. За Светия Синод, като изразител на българските източноправославни християни, борбата срещу насилието над жени и домашното насилие е пряко свързана с евангелските добродетели, първа и най-голяма от които е любовта към Бога и към хората. Регламентите на конвенцията, свързани с въвеждането на обучение за нестереотипни роли на пола в официалните учебни програми на всички образователни равнища, са насочени срещу установения от Бога брачен съюз между мъж и жена. Домашната църква, в която любовта се изразява и служи за спасението на човека. Според Всеобщата декларация за правата на човека, семейството е естествена и основна клетка на обществото и има право на закрила от обществото и от държавата. Нравствен ориентир за съхраняването му е верността и доверието между съпрузите във всичките им измерения. Без тях то ще се разпадне, а създаденото поколение ще стане лошо, лишено от любов, от грижа и от възпитание. Последствията от отричане на библейските истини са трагични и ние сме свидетели на тях в много общества, в които джендър идеологията отдавна е държавна политика. Призоваваме Народното събрание да ни ратифицира Истанбулската конвенция, в която се въвеждат понятия, противоречащи на нашата православна вяра, национални традиции и правна система. Призоваваме българският народ да отстоява своята вяра, която го е съхранила във всички исторически изпитания. И наш свещен дълг, дълг на Светия Синод на Българската православна църква, българска патриаршия, да припомни на Божия народ думите на Светата Библия. Горко на ония, които злото наричат добро и доброто зло. Тъмнината считат за светлина и светлината за тъмнина. Горчивото считат за сладко и сладкото за горчиво. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, позволете ми от името на Негово Светейшество, българският патриарх Неофит и от членовете на Светия Синод на Българската православна църква да ви връчим официално становището на Народната ни православна църква относно тъмнината. Да представлявам епископската конференция на католическата църква в България. Конвенцията на Съвета на Европа за превенция и борба с насилието над жени поражда множество противоречия, към които и епископската конференция би желала да вземе отношение. Безспорно насилието, а особено насилието към тези в неравностойно положение, е едно обществено явление, което изисква мерки на много нива. Преди всичко това е възпитанието, след това образованието, разбира се, институционални мерки, а също така и помощ на жертвите. Църквата винаги е работила по тези въпроси, преди всичко като учи на доброжелателство, основано на истинското благо на всеки човек. За съжаление, конвенцията не предприема и не насочва към действителна борба с истинските проблеми, формиращи поведението на личността. Не акцентира, например, върху широко разпространеното в развлекателната индустрия насилие или в медиите, върху злоупотребата с алкохол, наркотици. Не защитава и от една крайна форма на насилие срещу заченати деца, каквито е абортът. Вместо това, документът е концептуална, но също и правна, основа за идеологическа и културна революция, която се състои както в предефиниране на понятието за пола, и това не е само социална роля, защото там е въведено ново понятие, а можеше да бъде изяснено като, че става изрично въпрос за социални роли, също така насочва и прехвърляне на отговорността за насилието
към брак, към брака, към семейството и към традиционните ценности на обществото. На тази основа тя дава възможност и отваря вратите държавата да образова децата и младежите по въпроси като нестереотипни роли на пола, без да се съобразява с мнението на семействата, както и на религиозните общности. Конвенцията също така формулира дискриминацията на една идеологическа основа, идеология, която далеч не е приета от всички, дори в научната общност, и е противоречива сама по себе си. По този начин, въвеждайки държавата и законовата рамка в едно възпитание в дадена идеология, конвенцията нарушава основни конституционни права като свободата на съвестта, съобразно член 37 от Конституцията на България. Анализът на конвенцията показва, че с нейна помощ се прави опит да бъде установен нов обществен ред, в който семейството и традицията се маргинализират, а държавата, както казахме, получава дълбок контрол върху тях. По тази причина Епископската конференция на католическите епископи в България, в съзвучие с всички епископски конференции от Европа, смята този документ за неприемлив и призовава българските управници да преразгледат задълбочено документа и да вземат активна позиция спрямо европейските институции. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, господин Пенев. Real purpose, which is to protect and prevent violence against women. Many of the issues you are discussing as a society around gender are very important issues, but they're not what this convention is about. And if you focus on issues that aren't really what it's about, then you risk, I believe, victimizing these victims a second time. Thank you. Благодаря, уважаема госпожо Хопкинс. Сега превода за... Заповядайте. Като посланик на Великобритания в България, за мен е от голям интерес да бъда тук днес, за да слушам този дебат. Това е много важен въпрос. Във Великобритания в момента променяме законодателството, за да го приведем в съответствие с конвенцията, и ратификацията ще е последното действие в целия процес. Но там не дискутираме дали да ратифицираме. Това е ясно, че ще стане. Като посланик ми е интересно да чуя аргументите в този дебат. Но като жена трябва да кажа, че съм изненадана от някои от аргументите, които прочетох в предишните дни. Много от нещата, които бяха казани, не се отнасят до съдържанието на конвенцията. Съвсем просто е. Става въпрос за защита на жените и момичетата от насилие. Работила съм по въпроси, свързани с превенция на насилието в различни държави по света по време на моята кариера, като Демократична република Конго, Босна, Мали, също в Лондон и Ирландия. Зная, че е истина, че жените често са обект на насилие, защото са жени. Неравенството води до дискриминация, която може да доведе до насилие, ако жертвите не са подкрепени от обществото. Като членове на обществото, ние трябва да работим за премахване на това неравенство и по този начин да работим и срещу насилието. Конвенцията се фокусира върху това, тя се фокусира и върху осигуряването на услуги в подкрепа на жертвите. Посолството на Великобритания в последните 4 години работи с местната власт и институциите в Бургас за създаването на първия в България център за подкрепа на жертви на изнасилване. От придобития опит знаем, че ако осигурим услуги на жертвите, то те ще подават сигнали в случай на изнасилване или насилие. Бих искала да завърша като призова с уважение всички, които имат интерес към конвенцията, да се съсредоточат в истинската и цел да предпази жените от насилие. Изключително важно е тези въпроси да се дискутират в обществото, но да не се фокусираме в истинската цел на конвенцията, създава опасност тези жертви да страдат допълнително. Благодаря ви. Думата има Мадлен Пенчева Кирчева, Движение защита на гражданите и държавата. Аз съм народници. Здравейте, госпожо председател на Народното събрание. Преди 4 години ние с вас си говорихме. Кой прави цивилизации? Помните ли?
Тогава бяхме при вас и във всички парламентарни групи, три на брой, без ДПС. И тогава ви казахме, че цивилизациите се правят от земеделци. И това беше по повод решение на Народното събрание, където 171 човека взимат решение за налагане на 7-годишен мораториум върху продажбата на земя. Това беше декември 2013 година. Конституционният съд отмени решението на 181 български народни представители. А вие, които се гласите да ратифицирате тази конвенция, как мислите, че тази декларация, съпровождаща, разясняваща, ще има някаква правна сила? Тук се обръщам към госпожа Цецка Цачева и към госпожа Майя Манолова. Вие претендирате да сте юристи, да сте прависти, но много добре знаете, ако не знаете, проучете го. Декларацията ви няма да има никаква стойност, никаква правна сила. Правна сила ще има единствено и само този текст, наречен конвенция. Защо ли? Защото това е текст, това не е документ, прият по съответният регламент от Комитета на министрите на Съвета на Европа. Той не е гласуван, той не е прият с консенсус. Моля, направете справка в библиотеката, в архивите на Народното събрание. Там, в писмен отговор на министър Вигенин до депутата Тунджут Кърджалиев, се казва и се прави твърдението. Този текст не е прият. Той няма правната сила. Оттам нататък, след като се присъединявам към изявлението на Българската православна църква, което е виждането на нашия български православен народ. Отново! Моля ви за тишина! Народът ви призовава, вие, които имате намерение да ратифицирате тази конвенция под външната преса, кои са тия, които пресират българският народ, питам аз. Времето, госпожо Янчева, времето, госпожо Цачева, госпожо Манолова, България е ратифицирала конвенцията за предотвратяване и наказание на престъплението геноцид. Прочетете петте деяния, които съставляват геноцид. Благодаря, госпожо Янчева. Вие упражнявате в продължение на 20 дни. Благодаря ви. Вие упражнявате психически терор върху българския народ. Независимо дали са мюсюлмани, католици. Благодаря ви, госпожо Кирчева. Разбрахме вашето мнение. Нека да дадем възможност и на други да се изкажат. Изповядваме едно и също убеждение за мъжът и жената. Природата Бог е създал мъж и жена. Благодаря ви. Нека да дадем възможност и на други да се изкажат. Възразявам срещу протокола, който сте направили. Днес българският народ има думата, а не тези две същества. Моля ви, без обидни квалификации. Много ви моля. Квесторите, моля ви, влезте си в ролята. Госпожата, заповядайте. Моля ви, за да сме по-експедитивни, наредете се зад микрофоните. Аз ще ви давам сигнал, когато изтекат 4 минути.